последния петък от месеца по традиция отправяме поглед към следващия. Какво ни очаква през май в астрологично отношение, ще ни каже Деница Красимирова. Дени, здравей, добре дошла. Здравей, Криси, здравейте и на нашите зрители. Най-любопитното и едно от най-важните астрологични събития за годината е това, че Уран навлиза в зодия Телец. Това става буквално в средата на месец май, на 15 май. Уран само веднъж на около 7 години променя своя зодиакален знак. Уран е планета на промените, на шокиращите, изненадващите промени в живота ни, така че определено тази енергия ще се отрази на всички ни. Разбира се, не е задължително още от май и юни месец да усетим енергия, защото всеки един от нас има личен хороскоп със своята дата, час, място на раждане. Но разбира се, най-общо като тенденция, това, че Уран променя своя знак и навлиза в Телец, ще се отрази от една страна на телците, разбира се. По принцип, те изобщо не обичат да излизат извън зоната си на комфорт. Така че доста интересно, тъй като Уран, една планета, която свързваме с изненадващите промени, навлиза точно в знака, който най-малко обича промените. И също така и останалите земни знаци, които обичат Девата и Козирога. Те също обичат да имат сигурност, да имат стабилност в живота си. И по принцип те също са по-предразположени към това трудно да правят промени в живота си. Интересното е, че Уран, навлизайки в Телец, просто по някакъв начин съдбата ще ги принуди да направят промени. Разбира се, за всеки те ще са в различна област. Общо като тенденция за всички зодиакални знаци, навлизането на Уран в зодия Телец през следващите 7 години ще се отрази от една страна на финансите. Тоест, в глобален мащаб ние ще търсим нови начини, по които да печелим пари. От друга страна, ще наблюдаваме още промени с криптовалутите, защото Уран по принцип управлява всичко иновативно, цялото онлайн пространство, всички иновации като цяло. А Телец по принцип е знак на финансите, знак на материалната сигурност от тази гледна точка и на валутите. Така че ни очаква доста финансови промени през следващите 7 години. От друга страна, Телец управлява модата, изобилието, всичко красиво в живота ни. Така че ще наблюдаваме доста промени и така шокиращи за някои от нас в модните тенденции. Не случайно аз самата си направих зодиакална колекция. В момента съм защото Уран по принцип управлява астрологията, Телец управлява модата и поради тази причина си направих астрологична модна колекция с тениски. От друга страна, по принцип Телец управлява още сигурността в живота ни, а Уран ще ни накара да търсим повече независимост. Тоест, все повече хора ще се ориентират към така наречените фрилансърски или по друг начин казано свободни професии и ще търсят начин сами да печелят доходите си, без да са зависими от иерархия, от шефове. Би ли било успешно обаче едно такова откъсване и така излизане от комфортната зона? Зависи, за всеки човек е строго индивидуално, така че не можем да дадем конкретен съвет за определен човек, само така с неговия зодиакален знак, но по принцип, общо като тенденция при Овен, асцендент Овен, Уран навлиза в сектора на финансите, така че доста хора, които са асцендент или зодия Овен, те първо ще се занимават точно с тези така наречени свободни професии и начини, по които да печелят без да са зависими от някой друг. Ако искаш, можем да започваме с отделните зодиакални знаци, за да разберем какъв месец май предстои за всеки един от тях. Да, защото темата е доста любопитна и за Уран много неща могат да се кажат. Овните този месец трябва да са по-фокусирани точно върху начините, по които да печелят пари. Дори новолунието, което е в средата на май месец, на 15 май, съвпада с навлизането на Уран в Телец. Дори то ще бъде в сектора на финансите при овните. Това означава, че за Овена периода ще е много подходящ за инвестиции. Те първа ще имат нови идеи как да печелят повече. От друга страна могат да помислят и как да управляват парите си, как да пестят, ако трябва те първа да правят някаква голяма инвестиция. Да кажем в недвижимо имущество или в някакъв нов бизнес, който те първа ще стартират. Овен е кардинален знак, така че той по принцип е много добър с бизнес инициативите. Така че те първа могат да помислят и как да спестят повече пари, които те първа да вложат в нещо. Като цяло периода ще е добър от 16 май нататък, ако имат нужда от сайт, от някакво популяризиране в интернет, да помислят как да
как да подобрят своя имидж точно в социалните мрежи. Преди това периода е и доста кариерно ориентиран, така че ако те първо трябва да кандидатства за ново работно място, сега е подходящия момент, дори да работа, която е свързана с печеленето на повече пари. При телците, естествено, това е техния месец, така че честит рожден ден на всички телци. По принцип, много хубав период за телеца. Разбира се, трябва да работят повече върху своя имидж, върху своята изява. Това е техния момент. Точно след рождения им ден, те са в нов прилив на енергия, защото за тях новата астрологична година, говорим за личната астрологична година, започва именно от рождения им ден. Затова и много от нас преди рождения си ден казват, че са в период на равносметка, няма достатъчно енергия. И след рождения ден вече се намират по ведическата астрология в период от 52 дни, в който са в прилива на енергия и могат да започват всички свои нови инициативи. Това означава и, че чисто в партньорски план, така или иначе до 8 ноември и планетата на късмета за тях е в сектора на партньорството, периода ще е подходящ за нови връзки, дори бих казала и за сватби. За тези телци, които са родени 20, 21, 22 май, дори бих казала и 23, т.е. буквално първите телци от първа декада, точно така, шокиращите промени ще започнат още от май месец. Т.е. много изненадващи промени, така че моят съвет към тях е да пускат всичко старо, което вече не е нужно в живота им, всяка една система, която вече не работи. Ако те не са готови, съдбата по някакъв начин ще ги принуди да вземат такива решения. При близнаците периода е много благоприятен, до 19 май особено, защото Венера, планетата на щастието, на удоволствията, на красотата и на партньорствата е именно в техния знак. Това означава, че за близнаците периода ще е много подходящ да стартират нова връзка. Или ако вече имат такава, да помислят как да внесат повече разнообразие в своите лични отношения. Близнаци като цяло се отекчава от еднообразието, така че вече и времето е хубаво, могат да помислят как да разнообразят ежедневието си със своя партньор. С повече пътувания, повече разходки сред природата. Така или иначе, телец като земен знак е доста обвързан с природата, така че за всеки един зодиакален знак това ще е начин да се презарежда. Близнаците по принцип сега е подходящия период да създават нови контакти и за лични отношения, но и за бизнес партньорство като цяло. И естествено до 19 май, ако искат да правят промени, да се разкрасяват за лятото, сега е подходящия период. Тъй като последните два месеца, докато и Марс все още е в Козирог, за рака не казахме много хубави неща, сега имаме добра новина за раците. От 19 май за около 3 седмици Венера, именно същата планета, за която говорихме до момента, на финансите, на красотата, на партньорствата, на забавленията и радостта от живота, навлиза в зодия рак. Това означава, че за раците след 19 май период е много благоприятен отново да създават нови връзки и много хубав период да намерят емоционалната сигурност, която е толкова важна за всеки един рак. По принцип, хубав период за рака, ако иска да прави някакви промени със своя дом, защото Венера все пак навлиза точно в рак, зодията, която свързваме с имотите, с мястото, където живеем. Така че подходящо да правят и подобрение със своя дом, нали, крепостта на рака. По принцип, Марс те първо излиза от сектора в средата на май, от сектора на партньорствата, така че ако са имали някакви разногласия, малко повече караници и разногласия със своите партньори, най-сетне нещата ще се поуспокоят и те първо ще се хармонизират. При лъвовете периода, особено първите три седмици, е изцяло професионално ориентиран. Сега е момента да се изявяват, да получават признания за целият труд, който са положили. Сега е момента и ако не се чувстват оценени на работното си място и виждат, че няма на къде повече да растат, няма на къде повече да се развиват, сега е момента и да сменят своята работа. Така че нека си направят една равносметка на професионалното си израстване и положение в момента. От друга страна, тъй като Уран навлиза в друг фиксиран знак, т.е. тук да не натоварваме с астрологични термини, но Лъв и Телец са от групата на фиксираните знаци.
Това означава, че от 15 май, когато Уран, планетата на промените, навлиза в знака на Телеца, това автоматично се отразява и на всички лъвове, които са родени около 23, 24, 25, 26 юли. И те също ще бъдат подложени някакви изненадващи промени в живота си. При девите периода е подходящ за задгранични пътувания, подходящ ако те първа завършват образование, няма да имат такъв проблем с изпитите си, ще успеят да организират всичко достатъчно добре. Хубав е периода и за пътувания, както свързани с работа, така и за удоволствие и забавление, но най-вече за извън границите на България, както и за създаване на международни контакти. При везните фокусът е по-скоро върху техния сектор, който обвързваме с емоциите. Тоест, това е един много добър период за везните да се вгледат в себе си. Ако се интересуват от психология, дори биха могли да се запишат на някакъв курс или да започнат някаква терапия. Тоест, Уран, така или иначе, при везните те първо ще навлиза в дом, който обвързваме и с психологията, и с всякакви по-езотерични, окултни, духовни науки. Така че периода ще е подходящ да запишат такъв курс. Или ако им предстои тегляне на кредит, също е подходящо да кандидатстват в момента. При скорпионите имаме най-голям фокус върху техния сектор на партньорството. Така че скорпионите, които са късметли тази година, така или иначе до 8 ноември, планета на късмета именно в техния знак, ще могат да започнат нова връзка или пък ново бизнес партньорство през този месец. Отделно периода за тях е подходящ и за сватби. Така или иначе навлизаме и в сезона на сватбите. Така че очаква хубав месец и скорпионите. По-изненадващи промени ще има отново при тези скорпиони, които са родени в първите дни на своя зодиакален знак. При стрелците фокусът в началото на месеца най-вече върху техния сектор на работата, но от друга страна това е сектор, който обвързваме и със здравето. Така че добре е да намерят разумния баланс между времето, което отделят за здравето си, за здравословния начин на живот, включващи и хранене, и спорт, и от друга страна и своята работа, т.е. да разпределят равномерно своите задължения, без да се претоварват. И много подходящ период да обмислят каква диета могат да предприемат, как така или иначе, ако искат те първо да влизат във форма за лятото, сега е подходящия момент. При козирозите най-сетне навлизат в малко по-спокоен период, по-скоро вече от средата на месеца, тъй като Марс, планетата на действието, на която свързваме и с скандали, с караници, с разногласия понякога, излиза от Козирог и ще ги остави на мира, така да кажем, до 12 август. Тъй като лятото ще имаме един ретрограден Марс, който от 12 август отново ще се завърне в Козирог. Но от средата на месеца Марс излиза от Козирог, така че най-сетне ще могат да си отдъхнат от всички ангажименти, които имат, от всички отговорности и навлизат в по-благоприятен период. При водолеите бих казала, че фокусът е по-скоро върху техния сектор на дома и семейството, така че нека се погрижат за своето семейство. Също подходящ момент и да сменят своето жилище, ако така или иначе плануват такава инициатива. И вече от 16 май, почти през цялото лято, Марс, планетата на действието, ще бъде в зодия Водолей. Това означава, че водолеите трябва за всички свои амбиции, които имат, за всички свои цели, да подхождат по свой иновативен начин, т.е. нестандартни решения да намират на проблемите си и по-скоро да работят в групи, отколкото индивидуално, защото така много по-лесно своите приятели и колективи ще постигат своите цели. В принцип, Водолей си е знак на колективите и на приятелството. И там той се чувства по-добре. При рибите е подходящ момент за пътувания. Рибата така или иначе като последен знак се свързва с емиграцията. Така че повечето риби споделят, че се чувстват в свои води именно зад граница, особено когато са обиколени от вода. Така че момента е точно за пътувания, за повече динамика, повече контакти и разбира се, ако искат също да си купят нова кола, това е благоприятният момент. Добре, хубави неща предстоят. Разбира се, малко ме озадачава темата с Уран. Какво ще можем да кажем за този период? Наистина, в кои аспекти, в кои сфери трябва да сме изключително внимателни? И можем ли да предвидим, доколко астрологията може да ни каже така общо за всеки един зодиакален знак, къде трябва да внимаваме и къде ще са предизвикателствата?
Темата е много важна, тъй като цикъл на Уран е цели 84 години. Това означава, че от Уран, планетата на изненадите и промените, от цели 84 години не е била в зодия Телец. Така че всички теми по Телеца в глобален световен мащаб ще търпят промени. Трябва да сме много внимателни с финансовите си решения, защото е възможно бързо да печелим пари от нещо и след това толкова бързо по същия начин да ги губим. Разбира се, тук не трябва хората да се шокират, да се притесняват, защото всеки един от нас има индивидуален хороскоп, който може да бъде разгледан и вече преценяваме кои периоди са подходящи за инвестиции. Темата за ресурсите като цяло ще бъде основна. Тук не говорим само за финансите, разбира се, тук говорим и за храната като цяло, за начина на хранене, за ресурсите в глобален мащаб, свързани с храната. От друга страна, за сигурността като цяло. Защото ние, ако постоянно търсим сигурност в живота си, изобщо няма да правим никакви промени. Обаче, когато не правим никакви промени, ние влизаме в така наречения застой. И когато енергията ни е в застой, ние започваме по-бързо да остаряваме. Това, разбира се, не се отнася само за нашето тяло, когато не се движим, когато не спортуваме. Това се отнася като цяло за начина на живот, който водим. И хората, които имат енергия, която се движи по-бързо, изглеждат много по-млади за възрастта си. Така че ние не трябва да се притесняваме от тези промени, които предстоят. И трябва да сме спокойни, че Уран ще промени в живота ни само тези стари модели, които вече не работят. И понякога тук важи българската поговорка «Всяко зло за добро», защото не знаем в момента, в който нещо си тръгне от живота ни, какво ще дойде на негово място. Добре, Дени, благодаря ти много за месечния хороскоп и за така информацията за Уран. Ние продължаваме напред. Вижте какво предстои до 17 часа. Във всеки следобед ще видите още. На финала на работната седмица, кои бяха най-впечатляващите събития от света на хайлайфа, кои са най-скандалните случки и какви гафове направиха известните. Къде и как да прекараме свободното си време през уикенда? Криси, Ива и Жаблянова с коментари и предложения. Темите в предаването коментирайте и на нашата Facebook страница. Всеки следобед от понеделник до петък вече между 15:30 и 17 часа.